И здравейте, приятели, това е следващият епизод на моето групово, на нашето групово оцеляване на Майнкрафт. Така. Това ли е? Не влизай. Много бързо. Това ли е? Така. Ейх, бъга се махна. Добре, сега трябва да съберем дърво и да довършим... Оу, паяк. Убих ли го? Паяк, да. Как яко заизглежда къщата ни. Трябва малко да копам. Да събера малко дърво. А то скелет, какво ти даде? А, крипър! Не гръмна. Пред къщата е. Не можем да го махнем. Внимавай. Чакай. Още един. Трябва ни някакъв силен меч, с който да го убием бързо. Имаш ли лък? Не. Разве с камера не можеш. Ако трябва и двамата да му скочим и да не се удряме един друг. Има два. И скелета придружава единия. Ха, падна в водата. Аз ще му скоча отгоре. Отпред, пред къщата ли е? Ей, само. Още един виде! Дай! Не. Ето ги. Къщи са. Не са си. Как това е? Просто. Чай сега, как беше къщата? Да можем да го видим от работи от водата. Това ме пънч. И палър, бе. О, още не. Ремонтът. Пънч.
мне туда надо было. Гарри, дари за крипер, но не меня хочу любить. Гарри за крипер, или нет? Нет. Блин, разве это все ремонтируем, потому что это крипер. Хоть я смазу. Эй, я разбини и потекал под гадами. А, там звонит. Имаме ли стрингове? Аз имам. Дай ми ги. Три? Да, три. Дай ми. Да, направи. Да. Дано имаме пръчки. Добре. Да. Сега ще ми мох на ден перестанем. Добавя. Тупа, къде падна? Айде, бъдай си. Трябва да си подалече. Гадост от това дъжд не виждам. Идва ли риба или не. Ето я. Да. Това червена ли? Да. Че ви така се казва? Рао Сао. Не знам какво е това. Ма вчера къв. Лук фанах. Пънче, но е пауър 2. Това как ми се падна, не знам. Надявам се да фана такъв и тук. И да не се искат би вълицата преди да го хвана. Я виж има ли овце пред вкъщи. Не, на уран. Овце? Да, някакви овце на около има ли. И да трепа яко. Аз съм трепал всички кучета. Аз съм трепал всички животни кучета. Примерно тук, като си беше това на пара, е крипър, а и това е скелета, ти на домашни паяка. Аз първо бих кукошка, който е скелета. О, риба бом!
Любовный солдат. Нормально. Угу. Так стало. А Риташи мне последно. Где Стим? Ела бы. И за что друг? Что ты друг? Я выстрелил, тебе такого уважает. Ну да. Эту вещь. Добрый. Шигуфана, стой, ще го довлека с водицата до вкъщи. Пази се. Можеш ще да го вкараме вкъщи и да го съзвием. Съзвием. Да го нахраним и то да ни даде повече. И помни. А, да, водица ти искаш. Ще си хапна малко риба. Уху, вкусна рибка. Добре, мина! Опа, ако ми изгледа. Уч! New update на каноните в GPU, Мишо. Ихам, ду-ду-ду! Я буду вытворить барки от всех той эпизод. Сигурно. Может, все убегом. Гледаш балончетата да дойдат до тебе. И като дойдат в това, тя ще влезе малко под водата в това топчето. И като влезе малко под водата, тогава дърпава цъкаш пак, виж, и ще фанеш риба. И на мен ми се си учвали. Гадно е. Кари. Може да бързо се тири. Да, бързо се разбира се. Те са риби. Между другото, днеска гледах епизода на Джеси с астероида. Астероиди не са много иновативни. Тя не пада в водата, ако не я фанеш, просто не си я фана. Да, знам. Какво търсиш в момента? Не може да я намери. Това от този епизод. И ще ела тука. Така. И надявам се епизод да ви е харесал. Не забравяйте да си сме убавата. Не забравяйте да оцените с лайк, да се абонирате и да коментирате. До следващия.